Здравейте на всички! В днешното видео ще разгледаме основни понятия като счупване на структурата и промяна в тренда, както и каква е разликата между истинското счупване на структура и взимането на ликвидност. Ще разгледаме като зони на интерес Breaker блок и Mitigation блок и ще видим как можем да ги използваме за вход. Накрая, разбира се, ще ви покажа примери от графиката, както и въз основа на знанията от днешното видео ще се опитаме да направим анализ за влизане в позиция. Да започваме. Като понятие Market Structure Shift или промяна в посоката на пазара е пробив на последния защитен максимум или минимум в противоположна посока, който сигнализира потенциална смяна на тренда. Става срещу текущия тренд, показва, че контролът започва да се прехвърля, използва се за промяна на баяса, често е първия знак за обръщане на посоката. И тук съм ви дала пример, в който цената първо е в нисходящ тренд, след което тук чупи структура и започва възходящ тренд. Като самата промяна в тренда се намира тук в тази точка. А това са счупвания на структура, break of structure, които са в посока на самия тренд и те са continuations. Промяна в посоката на пазара възниква там, където последният ясно изразен връх, който е направил по-ниско дъно, бива счупен от цената. Тук в случая, когато преминаваме от bullish тренд към bearish тренд, последното ясно изразено дъно, което е направило по-висок връх. И това ни е всъщност ето този кендъл. Тук възниква Market Structure Shift. Този кендъл, който е на върха, тук възниква Market Structure Shift. Това е Break of Structure, което е продължение на тренда. Пак е счупване на структурата, но в посока на тренда. Докато тук имаме счупване на структурата, обратно на посока до сегашния тренд. Break of Structure като понятие е пробив на последния защитен максимум или минимум в посоката на текущия тренд, който потвърждава неговото продължение. Важно уточнение, че според концепциите на ICT, Market Structure Shift не е равно на пълен тренд reversal, а това е просто ранен сигнал. Но всъщност първият бос ни потвърждава промяната на тренда. В едно изречение бос показва, че пазарът продължава, Market Structure Shift показва, че пазарът започва да се променя. После ще видим и примери от самата графика. Ще ви стане по-ясно. В този слайд искам да ви покажа разликата между взимане на ликвидност и истинско счупване на ордер блока, който се превръща в брейкър. И това в случай ни е този bearish candle, който е също така ордер блок. Тук виждаме, че идваме и взимаме просто ликвидността на този кендъл с игла. Това не е валидно счупване на структурата, тъй като нямаме затворен все още кендъл с тялото си под нивото на иглата на този ордер блок. В момента, в който затворим тяло на кендъл под това ниво, този ордер блок се превръща в брейкър блок и имаме валидно счупване на структурата. Това е важно уточнение, тъй като много често начинаещите бъркат взимането на ликвидност с счупване на структурата. В този слайд искам да покажа разликата между Breaker блок и Mitigation блок. В случая Breaker блок казахме, че ордер блок, който е обърнат, инвъртед е, защото пазарът сменя посоката си и го превръща в брейкър. Идва, ретества го обикновено от другата страна и продължава в новата посока. Mitigation блок се използва като зона за реакция, а не като точка на обръщане. Mitigation блок не определя смяна в посоката на тренда. Като според Smart Money концепциите, Mitigation блока е ценова зона, в която Smart Money участниците се връщат, за да минимизират загуби от предишни позиции, след като пазарът вече е направил смяна или продължение на структурата. По-точно Mitigation блокът представлява последната противоположна свеж ценова зона преди силно импулсивно движение, която не е довела до моментална смяна на тренда, в последствие цената се връща към нея, за да затвори губещи позиции, ребалансира поръчки и добави нови позиции в посоката на текущия тренд. Често се намира в рамките на корекция на пазара. Има по-ниска вероятност от ордер блок, но добра конфлуенция с ФВГ.
Ще ви обясня в следващия слайд какво означава това. Разликата с ордер блока е, че ордер блока е място на иницииране на позиция, докато mitigation блока е място на управление и оптимизация на вече отворени позиции. И двете зони могат да се използват за вход в позиция. Един от най-добрите модели за вход, според мен, от Smart Money концепциите е Unicorn модела, който представлява модел на вход след взета ликвидност и промяна на посока на тренда. Влиза се на ретрейсмент в ФВГ в новата посока. Тук съм показала един пример. Имаме този bearish candle големия, който е последния ордер блок, създал по-висок връх. Цената прави по-висок връх, връща се, чупи го с candle body, тяло на кендъл и създава вътре в самия брейкър ФВГ. Като много важно условие е ФВГ-то да съвпада с брейкъра. Или поне част от него да се припокрива с брейкъра. Особено ако този връх докосва на по-голяма графика бериш зона на интерес. Или взима ликвидност. И тогава вече това наистина е доста високовероятен трейд и доста добър модел за вход, който аз използвам. Mitigation блока от своя страна също има добра комбинация с ФВГ в него за вход, но е средно вероятен трейд. Mitigation блок задължително, ако се използва за вход, трябва да има в него Fair Value Gap и задължително позицията трябва да се извади, ако не цялата, то частичен профит на брейкъра. Защото самия брейкър все още не е брейкър, а е ордер блок и цената спокойно може от тук да реагира и да си продължи в посока на досегашния тренд. Нека сега отидем на графиката и разгледаме различни примери за брейкър и за mitigation блок. Намираме се на 5-минутната графика на евро-долар. Нека да проследим сега движението на цената, като тук сме очевидно в даунтренд, защото правим break of structure в посока надолу, след което тук имаме брейкър, в който има ФВГ, както ви казах, добре е поне частично да се припокриват. И ето тази точно зона, в която се припокриват, ние и входа. Имаме market shift. Цената продължава в uptrend. И така, до този момент, в който също имаме брейкър. Тук в случая брейкъра ни е съставен от два кендъла, защото ордер блока може да бъде и серия от кендали поредност. Тези последни bearish кендали са създали този по-висок връх, съответно това ни е брейкъра. Имаме в него и Fair Value Gap, ето го, който изцяло се припокрива с брейкъра. Това е най-добрият вариант. Цената влиза в него и къса позиция. Буквално се изсипва. Тук отново имаме брейкър. Като тук Fair Value Gap е доста голям. Виждате как телата на кендалите остават над еквилибриума, което означава, че цената е булиш от тук. Този импулс се качва нагоре след брейкъра, uptrend, след което ето го и mitigation блока, който не е ретестван. В случая брейкъра е чак ето тук. Ето този кендъл. Ще махна Fair Value Gap, за да го видите. Ето този кендъл ще играе роля на брейкър. В случая имаме Fair Value Gap в брейкъра, но защо този трейд би бил ниско вероятен? Защото ако измерим ретрейсмента, това е импулса на ретрейсмента, виждаме, че Fair Value Gap, от който би следвало да влезне в позиция, правилото на Unicorn модела, се намира в дискаунта. Не можем да влезнем в шорт позиция от дискаунт. Виждате какъв е резултат. Ако влезеш тук в позиция, стопа зад третия кендъл на ордер блока и цената удря стопа. Защото цената просто е в дискаунт. Тя не е в премиум. Това не е A плюс сетъп. И продължаваме насам. Това е на интернал структурата брейкъра. Външния брейкър си е ето този. Тази серия от кендали е външния брейкър. Като в случая в брейкъра нямаме Fair Value Gap, но имаме Order блок. Ето този bullish candle е Order блок
и също е добра конфлуенция за влизане от самия ордер блок. Тоест, изчакваме да се образува ордер блока, правим този bullish candle, след това трябва да го щупим надолу с bearish candle, ето този, и сега вече това представлява ордер блок. Преди щупването то не представлява ордер блок. След като го щупим, ето от тук е входа. От брейкъра и от ордер блока може и входа да го сложим на ръба на брейкъра. С стоп зад брейкъра. Тук цената ни взима в трейд и съответно ето до тук ни е 2 към 1. Даже малко повече. Това е mitigation блок, тъй като брейкъра е тук. Ето това е последния ордер блок, създал по-висок връх. Нека сега анализираме чарта за влизане в позиция. Намираме се на 15-минутната графика на евро-долар и виждаме, че в момента се намираме в Fair Value Gap. Отгоре на всичкото, вътре в този Fair Value Gap влизаме за втори път и взимаме тази ликвидност от първото влизане в Fair Value Gap. И нека да проследим, ако сега имаме обръщане на цената, това всъщност ни дава доста добри условия да влезем в позиция. Това ни е брейкър блока, защото създава последния най-висок swing high. И сега да видим дали ще успеем цената да го щупи. Още не е щупен, това е само взимане на ликвидността. Сега вече брейкъра е щупен. Другото, което можем да използваме като конфлуенция, е да си измерим този pullback ценови рейндж, този ретрейс, и виждаме, че в премиума, освен че имаме брейкър, имаме и Fair Value Gap и реално това ни е Unicorn модела. Слагаме си Limit Order на върха на Fair Value Gap и таргетираме ето тези множество equals, които са в дъното. Нека да видим сега дали цената ще ни вземе. В трейд сме. И виждате, че буквално трейда излиза за 3 кендъла, което е по-малко от час. Надявам се и днешното видео да ви е било полезно. Ако е така, абонирайте се за канала, харесайте видеото, оставете коментар и до следващия път.